Гората е момински пролетен обред, изпълняван на крива сряда и крив петък от седмицата преди и след местните заговезни. На гора ходят или са участвали моми и ергени, пред женитбена възраст и по-малки от тях. Рано сутрин, още по-тъмно в двата посочени дни, момите от няколко къщи от махалата се събирали в един двор или пък всяка отивала в къщата си, където се качали обикновено на високо място. Дърво в двора, на купчина наредени дърва, на колата или на покрива на някои от стопанските сгради в двора. Качени там момите пеели, като се стремели да се надпяват. Пеели индивидуално и групово, като се надпявали също индивидуално и групово. Пеели най-често песни, надълго, с израза на информаторката «Пеем, та цялото село да зазвънти». В неделя на местната заговелка, в сряда и петък, през сирната неделя и в неделя на сирната заговелка се събират момите на гора. Гората се събира и започва сутрин рано, в ранни зори и се свършва след залез слънце, късно след обед. След развиделяване, момите продължавали да пеят до известно време леки песни, след като отивали, а заедно с тях тръгвали ергени на високите поляни над селото. Там момите продължавали да пеят, но на хоро, на което се хващали по средата между тях ергени. Гора правили момите, когато се заговява на Великден между малки и големи заговелки, в 4 дни, неделя, сряда, петък и неделя, сутрин преди изгрев слънце. По 3-4 се качват на турището и пеят надълго с отпяване, като се съмни, се отиват вкъщи. По-късно към 8 часа излизат на хорището, играят различни игри, гарненца, каралени, ние идваме 2 калугера и други. Гората отново се събира след пладне, тогава се започват хора. Тук вече присъстват всички, като всеки се налавя на хорото с огромен ентусиазъм. Играят се хора, най-често с много клякане за памук, да се напука памука и за плодородие. Облеклото. Жените се обличат с червен фустан, с кадифета, скъпи ширити, пулчета, престилка, забратка, реза с къснак, а на къснака отдолу има тантела, плитки, шарени чорапи или калци, сребърен колан, коило, пера. Мъжко облекло. Черни потури, черен пояс, тъмно-червена антирия с бели жички, калпак, половин обувки, навуща. Не се извършват никакви обреди, освен песните, които се пеят. Вярва се, че с тия песни, които се пеят само сега, един път в годината, по време на горите, се викала и призовавала гората да се раззеленява. В тези села, в които се изпълнява гора, никой не си спомня да се лазарувало. И това е така, защото този момински обред съдържа всички системообразуващи елементи на лазаруването. Той сам по себе си организира празничното общуване на младите и има ясно изразен брачно социализиращ смисъл.